момента сега тръгвам на Троян и ви чакам там. Let's go! Днес ще има отново видео, не знам как се получи, защото отдавна не сме снимали и предполагам вие чакате, особено някои. Така че днеска ще правим нещо, което никога не сме правили и ще е страшно лудо, защото ще ходим в Троян и ще ходим 2 пъти. Ще покажа пистата, всички скокове, ще бъдем с патрония Иван. И дано ви хареса видеото, защото много време отне да го направим. Ако искате също, сега ще сложим клипове от Ловеч, тук видите колко съм се добрял, нали? И до после направо какво чакаме. Браво! Той дядо ме снимаше 30 минути до... Той дядо ме снимаше 30 минути до... Чакам Боян да ми се обади, те супер несериозно. Я покажи шапка. Това ми е първо. То се завалява. Малко, да. Той дядо ме снимаше 30 минути до...